сърцето ми топти, тук душата ми диша. Родни Балкани наоколо, окото ми радват неистово. Искам сега да извикам: родни Балкани, обичам ви! Черешов дял, Славовци, Стаматевци, Кринковци, обикалях ви в детството, скитах се. В сена се търкаляхме весело, билки събирахме, гъби. Букети цветя вечер донасяхме на майките, тъжни обгрижени. И в реката и дерето се къпехме, риба ловяхме и вечер до късно се скитахме. Толкова с години живях, но тази радост втори път не изживях. Затова те обичам, Разпоповци. Ето щъркели пак тук кръжат. Пчели в кошери жужжат, деца бягат наоколо. Има живот още, има спомен мил, има надежда, има. Искам да обуя старите кубинки, раница да сложа на гърба, смело да тръгна по гаира, към черешов дял да се кача. Ручаите силни на чешмата пак да видя с весели очи, да потърся дядовата къща сред бурени и треви. Знам, че умората ще ме налегне, но в гората ще поспря, ще похапна, ще почина сред вековната гора. Тук, в срутените къщи, е кипял щастлив живот. На дедите, прадедите, нашите баби и бащи. Ох, мечта по буйна младост, пак ли ме превзе? Вече сили няма много, но в съня се преживявам толкова неща. Спомени от моето детство още ме ядат. Все пак раница си имам. Ще я метна аз на гръб и в Разпоповци ще ида да подишам въздух чист. Хората да срещна с любов, да ги прегърна, че годините вървят, а времето е безпощадно. Всичко вече се руши, да си подадем ръцете и остатъка да съхраним.